Село Димчево е само на 30 км от Бургас, но се водоснабдява от кладенец. Водата е мътна и не става за пиене, разказва Зоя. Постоянно е хлорират, вече не се развалиха и очи, и зъби. Ето виж, една имам пералната, която е развалена, втора имам вътре, която е развалена. Ето, вижте как тя се вижда като жълта така, нещо. Водата не е качествена, не е за пиене. Заради нерешените с години проблеми с водата, Костадин и Зоя отиват на протеста в Маринка. Искаме си чиста вода. Имаме деца, не искаме хлорирана вода. Местните носят бутилки с мътна вода и филтри скал. Вижте ми ръката. Е това нещо, трябва да го пием и го плащаме като питейна вода. Старите хора казват, че от 30 години и повече се борят за чиста вода, няма никаква промяна. 21 век, европейска държава, срамота. Мътна е, кална е, не е годна за консумация и съответно искаме да се пусне новата, както е по проект. А проектът е от 2016 година, но няма финансиране. В съседното село Маринка от чешмите не тече мътна вода, но проблемът е друг. Авариите в пиков момент са около 20 на месец. Водопровода в Маринка е стар и интернито. На 70 години около, това означава, че в Европа това е канцероген. 1 125 000 лева струва проектът за водоснабдяване на трите села. Според ВИК дружеството Бургас, той ще бъде реализиран до година. За новините ОНР, Стиляна Георгиева.